Какво да правим при слънчево изгаряне? Слънчевите изгаряния са типични за лятото, болезнени са и могат да развалят дългоочакваната ни ваканция. Ето какво може да направите, за да облегчите състоянието и за да намалите риска от усложнения. Преместете се на закрито и прохладно място. Пийте вода с тайна температура, като приемате малки глътки на всеки 5-10 минути, за да хидратирате организма си. Охладете засегнатите зони, като правите компреси с хладка, но не студена вода на всеки 10 до 20 минути. Ако не изпитвате гадене или световъртеж, може да вземете хладен душ, но в никакъв случай да не е студен. Не използвайте сапун, тъй като той допълнително изсушава кожата и влошава състоянието. Ако по кожата няма мехури, нанесете подходящ, натурален, омекотяващ и хидратиращ продукт. Не разчесвайте засегнатите от слънцето участъци, не ги търкайте и не пипайте мехурите, ако има такива. При по-дълбоко увреждане, вземете обезболяващи, за да намалите болката и възпалителните процеси. Въздържайте се от следващо излагане на слънце. Кожата се нуждае от 3 до 6 месеца, за да се възстанови напълно. Почивайте си повече и избягвайте вредни навици като консумация на алкохол. При остро влошаване на състоянието потърсете медицинска помощ. Научете повече на farmar.bg.